всички, които гледат този клип. Аз съм Майсли и както сте разбрали най-вероятно от заглавието на този клип, се намирам в Alpha Squad и още от сега казвам, че няма да има нищо, кой знае какво е интересно в този клип, защото съм нова в сървъра, приехаме вчера и ми е объркано, не знам доста неща къде се намират, не мога да се ориентирам още. И сега си фармя малко левел, за да се енчантна до някъде, защото няма абсолютно нищо. И да, най-вероятно ще има тук клипове, което ще е много брутално, ще си разцъкваме. Доста от хората, които са в сървъра, изобщо никой не знам. И да, малко ми е така объркано, но няма проблем. Какво да кажа? Да, на отбори сме, сега ще ви покажа на нашата база. Най-вероятно сте гледали клиповете на другите играчи, които са... това къде отива? Които са нали, в сървъра, но аз ще ви го покажа. Тук сме пранкнати, няма да махам пранка, за да могат да го видят и другите в нашия тим. Ох, не мога да се кача тук. Ето, успяхме. Качваме се. Ох, има още супер много. Качваме се. Пишат ми в Дискорда. Всъщност и с тази програма не мога да се оправя, но това е нашата база. Абсолютно нищо не съм строяла, както нали, разбрахте се ми нова, така че те първа започвам да помагам на хората, които са тук. Това не е чест рума, който явно не е довършен. И да, трябва да си правим. Нанесох се в една от тези къщи тук. Ми е супер неприятно, защото не обичам така да живея някъде, където не съм го правила аз в такова място. И да, ето ми е табелката. Стъковаме съм между другото, защото премиум акаунта, който ми даваха, още не е доправен там за сменени имена, глупости. И да, това е къщата. Това ми е подарък. Не. Аз нямах ли на такова? Или това май беше моето? Или аз няма, но това не е мое. Мисля, че тук имаше една друга подобна кутийка. И да, но блъскала съм го с такива работи. Да, така ще я ползваме. Трябва между другото да взема още един диамант, за да си направим всъщност още бая диаманти. Още един за бутушки, 5, още 6. Добре, вземам 6 диаманта, имаме лапис и отиваме към Ендър, ако се ориентирам на къде бяха тунелите в Нидера. И после имам да връщам диаманти тук, защото взех доста. Да се направи и тулсове, и броня, за да не рипна някъде по пътя. Сега добавям още един тук и 1, 2, 3, 4, 5 за каска. Да, добре. Доста добър енчант, между другото. На честплейтър се получи. Хубавото е... не, вече не е хубаво. Има представители само на два от самите отбори. Преди малко имаше един оранжев май. Или жълт. Нещо такова. Така, влизаме. Дано не се изгубим някъде. Да, ще погледнем. Да, сам. Така. Тук бяхме наляво. Там май беше базата на не знам какво. Не знам. Май насам беше... Добре. Тук табелки. Спаун. Не, спаун не трябва. Тук нещо има ли? Окей. Добре, май бяхме насам. Мисля, че трябва да има табелки някъде. Какви са тези неща? Оле, не мога да се ориентирам. Това на който... Не, това за първи път го виждам. Не сме тук със сигурност. Не знам никой помена. Кое е мъжко, кое е женско. Просто нямам никакво време. Добре е, човек. На къде беше това? Добре, май защо не бяхме тук. Май бяхме насам. Какво е? Не де идва. Добре. Няма. Едва ли сме насам. Мисля, че се сетих. Май се сетих на къде сме. Ако още няма някой друг тунел.
What? What? Това ли беше портала? Или надолу? Това мисля, че е момиче. Не знам. Не сме тук. Мамка, на къде бяхме? Не мога да намеря Ендър. Не! Честно, бутна ми се такова. Добре. Май бяхме надолу. Или насам. Не сме насам. Добре, мисля, че ми трябва малко време, за да се свикна. Тук за първи път идвам. Но се оправим. Някой ден. Скоро. Харесвам, между другото, и се радвам, че отправиха покана към мен да играя тук, защото и без това нямах никакво желание да снимам, а пък сега си имам и причина и някакво ново предизвикателство. Мацка ще дойде ли скоро? Съжалявам, че трябва да чакате, но наистина не мога да се ориентирам къде съм. Само не си изгубя пътя към моята авария, че тогава ще е голям смях. Мисля, че не си взех достатъчно лапс. Но ще оправям този проблем. Надявам се да има. Ето тя да видя. Окей, явно сме били натам. Къде е умиране? Аз още нямам умиране. Това е яко. Добре, най-вероятно ще си... Чакай сега, това към базата ли отиваме? Чакай ме! Май тук идвах. Да, ходила съм там. Къде? Натам ли е Енда? Добре, явно е натам. Сега трябва да се фарим малко левел. Ще видим как ще се получат нещата. Ставим чантно. Не ето. Holy shit. Damn. Колко портал имахме тук? Къде отиваме? Бъба. Има пигмен? Няма пигмен. Ще да се ориентирам. Аз сумат си пътища тук и неща. Така. Окей. Аз не съм спала. Забравих да спа на легло. И сега ще ми пусне после като се върна пак да спам. Добре, няма проблем. Ще оправим всичко. Има време да свиквам. Това ако беше отлит, сега да го направя отлит. Така е, че са ни пранкнали с лит. Извинявам се, ако чувате спейса много. Още не го разбивам. Ама да стигна по някакъв начин по-бързо. Между другото, за първи път виждам така направена ферма за ендермани. Сега ще видите как е направена. Най-вероятно силно я знаете. Добре, има енчантинг. Яла. Има енчантинг. Има още супер много такива кутии. Всяка кутия едно също ли има? Не. Holy shit. Nope.
Не е едно и също. Мислех, че е като Ender Chest. Нека да пофармим малко. Трябва да дигна... Аз ще не се направих план. 36. Няма да стигне. 39 левел трябва да вдигнем в момента. Не бе, що пък точно 36. 36 до 33, 30, да. Но не се че... Абе... Да вдигнем някакъв левел, пък ще е по-добре. Ще инчантнем долу. Да не си паднат хубави работи. Като цяло това ще е всъщност от клипа, да ви исках да ви въведа главно в това, че нали ще играя тук. И даже между другото аз не бях навита да снимам, но няма как. Така че ще качвам клипове, със сигурност няма да е както другите участници. Нали да си качват най-вероятно всяка седмица по един клип или нещо такова. Или по два, там ви зависи вече кой как се снима. Но аз няма да бъда от най-редовните, просто защото знаете, че нямам вече канали, клип, нали, в клипове в канала си. И не снимам. Така че ще ги изтрепеме сега. Даже ще слезна да енчантна. И пак ще се върна. Не, ще дигна 30. Толкова малко не остана. Трябва да сваля Optifine за 1.11, защото този сервер е 1.11.2. И да. Няма Optifine. И да мога да слагам шейдери. Опа. Така, на лопатата какво не си пада? И пиша с 4, that's good. Само да си направя сега каска. И бутушки. Да видим какво ще ни си падне. Protection 3, това е добре. Protection 3, он че е бонче, сега и трите енчанта са хубави. Ай, бутушките ще са. Добре, харесваме. Protection 4! Ехе, какъв енчант, дами и господа. Много добре. Метнах си лапис. Супер. Добре, вече сме дълма. Ей! Сега се качвам да взима 30 лева, още 3 лева. Ми трябва да се енчатна и лопатката. И се връщаме, дами и господа, в базата, където ще завършим моят клип. Ако си намеря базата, естествено. Защото не знам дали това ще се случи бързо. Защото съм супер мега неориентирана. Ще ги обера тия перли. Нали просто съм си клошар. Трябва да си оправя холма, имам работа по холма. Мисля да... Защото някой, който го е строил, харесва ми, но не ми това... Има супер някакво място тук отгоре на самата къща. И ще добавя някакви неща. Има нещо като верандичка направена отстрани до самата къща. Може да сложа нещо или някакви фермички да се направя. Водопадчета, фонтанчета, ау! Всичко може да се направи, стига да се иска и да се има желание. Няма гледам нагоре. Как че е много яко. Брутално направено. Между другото, вярвате ли ми, че за всичкото време, в което играя Майнкрафт, а това са години, не мога да правя такава ферма. Честно, не знам как. Може би ще разбера или ще помагам на някой да я прави, но не и аз лично да я направя сама. После ще объркам нещо. Само знам, че едно дребно от Ендър перлата, което понякога пада, трябва да се набута в някаква количка на релси, едно чудо, не е за мен това. Аз нямам нерви да бъда така по спокойствие. Тръгва ми се, от тук имаме 30 левел. Да си енчантнем лопатката, да е добър енчанта. Пък и да не е като цял, нямам избор, защото не ми се фарми сега. Връщам се. Добре, не е, пиша се 4. О, има Silk Touch! Damn! Това е добре. Някой джойна. Дори... Не. Инспекта. Мисля, че ми разказваха вчера за него. Не, може да е друг. Няма значение. Сега ще скипна връщането до базата, защото няма смисъл да гледате нищо. Така че да носи ориентирам. И да, дами и господа, както и предполагах, пуснаме на спаун. Защото
си казвам, спи на някой легло, спи. И така и не го правя. Но няма проблем. Че бяхме сам. Да, добре, това поне е easy peasy. Тук се справяме. Мисля, че вече научих къде е Енда. Прибираме се вкъщи. Да оставя тия неща. И аз да си строя моята си къщурка. Нали, да я доправям. Ето тук му се добавя някакви неща. Или ще оставя така, или ще добавя някакви неща. Защото тук е някакво супер пусто. Не знам дали ще се строи нещо. Ама ми се ще да направя нещо тук отстрани. Където да си... Ох, майко. Само да не разваля красотата. Доста красиво местенце. Много ми харесват такива завъртяни неща. Добре, имаме много перли. И най-вероятно... Не ми е приятно да взимам неща от често на общия, защото неща, които... Неща, които не съм носила аз. Това не трябваше да го чупя. Как е това за бога? Така, тук не трябва да има камък. И най-вероятно ще ходя... не, това е така. Най-вероятно ще ходя аз да се набавям итъмите. Тук е слаб блок. Или стълбичка, да. Така също става. Това е било стълба отгоре. Ам вече почна да провалям нещата. Както де, то не се личи. Ще го правим. Ще закърпим всичко и не се плашункайте. Тя перли да стоят сега в мен. Така, надявам се клипа всъщност да ви харесва, то няма какво за харесване, освен факт, че съм неориентирана все още в всичките тия портали. И ще си продължавам да си играм най-вероятно само тук и ще влизам от време на време в други сървъри, в които имам по-големи рангове и трябва да си върши работа там. Няма да правя сега излишна реклама. Аз ще остана тук да си работя по къщичката и по градинката и да си въвеждам в нещата, които са в сървъра. Така че се надявам тази рядка поредица, която ще е от клипове в Alpha Squad, да ви е харесало и да ви харесва. Ще взема някакво описание, което се слагат, нали, другите играчи, за да може да се свържете и към другите канали на останалите играчи и да видите тяхното развитие по базите. Така че, надявам се клипа да ви е харесал, дайте палец нагоре, ако това е така и до следващия епизод.